много разбират, да седят на моето място. Ето, ставам и сега на другото място. Да заповядат. Да заповядат. Ето го мястото свободно. Да си го кажем направо. Вече десетилетие Българският футболен съюз не успява да намери формулата, при която треньор и отбор да си паснат по такъв начин, че националният отбор да направи нещо значимо. Ще ви изборя само няколко имена. Пламен Марков, Христо Стоичков, Лотър Матеус, Любослав Пенев, а има и още. Но последният в случая затвори вратата в разгара на квалификационния цикъл на европейското. Защо се стигна до тук? Каня за един много сериозен и надявам се искрен разговор ексклюзивно човекът, който рядко гостува в телевизионни студия. Любослав Пенев, заповядайте. Любослав Пенев е роден на 31 август 1966 година в Добрич. Дебютът му в професионалния футбол е на 18 години с отбора на ЦСКА, с който печели 2 шампионски титли и 3 пъти купата на страната, както и титлата най-добър футболист на България. Има 62 мача и 13 гола за националния отбор. През 1989 на 23 години започва да играе в Примера Дивисион. За 13-те години в Испанската лига е играл за Валенсия, Атлетико Мадрид, Компостела и Селта. С Атлетико печели Купата на краля и става шампион на Испания. Той е най-добрият реализатор с 22 гола в 44 мача. Бил е старши треньор на ЦСКА, а след това и на Литекс, като прави отбора от Ловеч шампион на България. От 2011 е треньор на националния отбор. Тази седмица е освободен от ръководството на Българския футболен съюз от поста национален селекционер. Любо Пенев е известен с острия си език, който му е коствал дори отстраняване от националния отбор. Много ми е приятно. Добре дошли. Остър, но точен и справедлив. Ами, сега ще видим. Аз така го усещам аз. Се радвам, че сте тук. На ти или на вие първо? Как ще се чувствате? Както прецениш, аз съм комфортен. Ами тогава на ти. Разговорът ще е важен. Няма никакъв проблем. Ще е искрен. Благодаря ти много. Анонсирахме този разговор като мъж под прицел. Да чувстваш ли се като мъж под прицел? Зависи кой ме обстрелва. Ако се отнася, ще е трудно, но към момента съм окей. Абе, май не се отнася. По-отблизо са. По-отблизко са, преодолими, изобщо лесна тема. За мен е лесна тема. Добре, де. Първата реакция след една от новините на седмицата, твоето освобождаване. Цитат: аз съм Любослав Пенев, а не послушко. Послушко на кого? И защо въобще използва тази дума послушко? Послушко абсолютно на никой, разбира се. Като казвам Любо Пенев, това означава, че аз се познавам доста добре, не съм на 18 или на 24 години. И като казвам Любо Пенев, означава, че това, което мисля аз нося с гордост моето име. Като казвам Любо Пенев, сериозен човек, професионалист, работохолик, искрен, честен, много прям. Обичам чистите, откритите дискусии. Обичам да слушам хората. Обичам да чуя другото мнение. По-добре, 2 глави от една, нали така? А някой мислил ли е, че карал ли те да бъдеш послушко, за да използваш? Като казваме послушко, какво означава послушко? В футболните си това означава треньор, който е абсолютно зависим от неговите началници в кавички, директори в бордовете и така нататък. Вземи този, вземи онзи, пусни го толкова минути по този начин, на този пост и така нататък. Това имало ли го е по време на... Аз не го позволявам. Аз съм изключително дисциплиниран и при мен има иерархия, не анархия. При мен е пирамидата си с върха нагоре. И има само един началник и това съм аз. Тоест фараона се и отгоре. Това е 1 към 1. Прав, крив, дали успявам, не успявам. Това е начинът, това е философията, която аз имам за водене на работа. Чувстваш ли се предаден, след като се случиха тези събития от миналата седмица? Ето Борислав Михайлов казва, предаден от... подведен той, за да сме точни, подведен от част от футболистите. Ти чувстваш ли се подведен, предаден от някого? Сега, аз нямам такава информация. Ако някой има такава информация, защо му освобождават мен, а не футболистите? Например. И сега хубаво да отворя малко темата и да продължа, ако нещо съвпадне с твоите въпроси, окей, ако не, ти ще ми зададеш нов въпрос, ако аз не отговоря без да си ме попитал. Аз, например, през тези последните
една, две, 3 или 4 седмици четох, гледах, слушах доста така изказвания. Сега, например, веднага ще бъда и много по-конкретен, защото няма смисъл да си губим времето. Например, от хора, които са в изпълкома и това са хората, които трябва да управляват българския футбол. Не съм съгласен и не приемам нито критиките, нито оценките за моята работа. Особено от хора, които Кои хора? нито в сега. Не, конкретика. отиваме леко по леко, няма проблем. Нито са играли организиран футбол, професионален, нито имат лиценз за треньори. Тоест, те не са били в тази същинска материя. Сега, например, член от изпълкома казва, ще кажа имена, не ме притеснява, вие веднага ще сетите. Така, например, Венци Стефанов казва, той е сменен, не е изгонен, няма значение. Няма значение. Какво означава? Че един треньор има между 1 и 3 години за да бъде сменен. Това са, може би, някакви нови правила в футболния съюз, които аз не познавам. Така, споменава онзи ден. След като разказват история и започват да търсят медиите и камерите, т.е. да тичат спринтирайки към тях, защото те не ги забелязват. Защо не ги забелязват? Кой спринтира? Ето това да и казвам. Продължаваме нататък. Започваме. Мене ме срам да гледам националния отбор. Така, признавам, играхме слабо, не се представихме на нивото, което се очакваше. Но, може би е било срам от това, че няма футболист от неговия отбор в националния. За Венци Стефанов ли го? Точно така. Когато играхме когато преди 2 години имаше футболист, тогава предполагам, че не го е било срам и мачовете са му били интересни. Например, друг член от изпълкома който казва, аз не разбирам. След като не разбираш, не си давай мнението. Кой е това? Нека момент. Ще стигнем до там. Няма да скрием нито едно име. Аз не идвам случайно. Може да ми говори за джипове, за коли, за модели, интериорен пакет, цолаш на джантите и така нататък. Но няма как тези хора да търсят медийното пространство, да си дават мнението и да правят оценка на моята работа. И стигаме до друг субект, в случай отново член на... Трябва да внимаваме, защото ако ги понижиме в ранга, например, Форнаджиев е вице-президент, ако ги понижиме, те са много чувствителни и обичиви. Но пък за сметка на това, не само той и тези, които изброявам, са изключително способни в това да бъдат лицемери, двуличници и така нататък. Стигаме до третия човек. Общо 5 човека ще изкоментирам. 5 човека, т.е. аз също искам да си дам мнението, искам хората и мене да ме чуят. Нали така? Точно така. Благодаря още веднъж за поканата. И за това съм тук. Аз няма да говоря лошо за тях. Това което казвам, са истини. Така, стигаме до него. Аз не разбирам, имам икономическо образование, обаче да си кажа. Ама какво да си кажеш? Ти можеш да си кажеш как можеш да си броиш корабите по пристанищата, можеш да говориш за евентуално за производство на хапчета, какъв цвят да бъде, размер, големина, с какво предназначение. Нали така? Това господин Домусчиев. Точно така, за него говорим. Имайте предвид, че аз съм го виждал и в чужбина. Той е много нисичък в чужбина. Не, че е много висок по принцип, но той е много нисичък в чужбина. Аз съм го забелязал. Спокоен, лекичко, тихичко, промъква се това. Няма нищо лошо, пак казвам. Но аз не приемам тези хора, и повтарям, които никога не се занимавали с футбол. Да, пак казвам, добре, браво, Домусчиев, отбор Шампионска лига, прекрасно. Помагайте на своите отбори. Помагайте, спонсорирайте. Но когато става въпрос за футбол, се допитвайте. Защото говорите неща, които не съвпадат с реалността и човек, когато говори повечко, започва да говори глупости. Много си продължавам. Моля? Да. Моля? Усещам, че си много афектиран от тези напротив, хора. изобщо не съм афектиран. Аз съм си окей. Аз съм прекрасен. Даже към момента продължавам да съм селекционер. Аз нямам информация от никой, че съм освободен, уволнен, изгонен, сменен. Нямам така информация. Може би това се случи утре. Добре, дай следваше. Като си и стигаме нататък. Да, разбира се. По домова книга си ги подписал. Не е домова книга. Това съвсем така... Това кръга шегата си. Да, разбира се. Това са хора, които... И пак завършвам с тези тримата. Не приемам и не съм съгласен тези хора да определят посоката на българския футбол, да решават кой треньор, кога и как да бъде сменен.
Просто те не трябва да обелват думичка за футбол. Нека да помагат, абсолютно, но да не говорят за футбол. Те не познават тази материя. Един домовчиев, говорим и за облик на отбора. Какъв облик на отбора? Ти не знаеш за какво става въпрос. Ти не знаеш какво означава тактическа дисциплина. Ти не знаеш какво означава кондиционна подготовка. Ти не знаеш какво е координация. Ти не знаеш какво е вътрешен, външен. Изобщо това са много такива сложна терминология за него. За него. Така че винаги нека да са отстрани, нека да са вътре и пак казвам, не съм съгласен, не приемам. Те да определят един треньор и да дават оценки, особено за мене. Те не ме познават. Това, че си казваме добър ден и довиждане и лека нощ, това не означава, че се познавам. Аз не ги познавам. И не искам да давам оценки. И те не ме познават. Добре, да Йордан Лечков, да кажем. Ще стигнем и до него. Вие бяхте от едно поколение. Аз това те питам. И с Борислав Михайлов. Не е лошо като футболна история. Йордан Лечков, но... Добре, да не бяхте ли приятели? Така, говорят ми за приятелство. Ама не, това е важно. Това е важно. Аз ще го уточня това нещо. Светло, аз ще го уточня това нещо. Ние не бързаме. Колко часа? Имаме време. Чакай сега. Не, да нямам секундант тук да ми штрака с хронометъра. Имаме време. Аз ще ги кажа нещата. Чакай да питаме. Ралина, колко време ни остава? Достатъчно, казва Ралина. Аз си проверя. Да ти зазвъняха по телефона сега? Никой не ми звъни, само си гледам времето. Добре. Няма да звъня. Хайде, гледай си. Няма да звъня. Продължение ще искаш. Така, не. За сега не. Аз съм силен в продълженията. И завършвам с това, че не съм съгласен и не мога да приема това, че хора, които нямат нищо общо във футбола, като подготовка, като игра, като треньори, завършени с лицензи, да дават оценка на моите работи и на моя щаб. Ама Лечков и Бой Михайлов имат. Така, и лицензи и говоря подготовка. за първите 3 и след това отивам до другите 2 или 3. Едните не знаят нищо, другите нещо. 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 Защото въпреки, че Лечков и Костадинов вкарат лиценз, не означава, че разбират и могат. Те все още нямат тази практика. Даже в НСА наскоро са били така доста смешни в провеждането на една тренировка. И тези, които си гледали двамата, са им помогнали, за да си тръгнат по-бързичко. Така, отиваме... Да, Лечков и Костадинов, тях спомена. Не, аз те питам, не бяхте ли приятели, защото в моето съзнание вие сте едно поколение. В миналото аз на тях съм им бил приятел. Но те на мене не. Така че да не ми говорят за приятелство, за някакви раздели приятелски. Те на мене не са ми приятели. Пак казах, за добър ден и довиждане означава, че се познаваме. Така че всеки да си знае мястото. Гьола и място в Гьола. Това е. Отиваме нататък. Костадинов, например. Костадинов и Лечков са двамата отговорници за българския футбол. Лечков е национален отбор. Аз съм го виждал, може би, 1 път или 2 пъти през тези 2-3 години. И по-скоро 2 пъти се е появяла на тренировка на национален отбор. Костадинов много рядко ходи, не ходи, даже имаше тук едни европейски квалификации, не се е и появил и е отговорен за юниорски категории. Така, преди 2014, нали така? И аз остарявам, нормално, и аз остарявам. 2007 мисля, 2007 март месец, нещо от този род, ако така не ме лъже памета, прибирам се вкъщи и щакам каналите. Оп, так, канал и стигам до шоуто на Слави. Така. Позната физиономия. Гледам Костадинов вътре. Но това е явно финала на интервюто и там се връчва една книга, вече не се дава, за пожелания. И какво чета? Тоест, тя камерата фокусира както може да ни фокусира нас. Мисля, че не греша. Ако греша, ще се извиня. И пожеланието. Бъди такав, какавто си. Така. За 3 думички поредни имаме 3 правописни грешки. И пак, ако не ме лъже паметта, има едно благодаря. Значи, почваме да променяме нашата азбука. Значи, тук вече темата е много сложна и тежка. Да ме извинява Емо, но леко ми идва неграмотен. И без познания за поста, който взема във футболния съюз. Те се смеят. Не, това е момент. То не е смешно, да знаете. То не е смешно. Ние няма да издирваме училището, учителите, класната и така нататък. Значи това не е... Това е сериозна тема. Люго, ти с голямата секира си дошъл. Не е секира, бе. Момент. Това е с братва директор. Не, приятели, не. Това са истини. Това са факти. Пред фактите и боговете мълчат. Нали така? Така ли? Всичко го знаем.
Камера, имаме зрители. Ти си водещи основни, аз съм гост, обикновен, нормален, другата неделя идва друг. Така. Ето какво каза зрителите. Момент. Само да ти кажа малко отзиви в социалните стой. мрежи. Не, няма ти пускам нищо. Само ще продължиме. Добре, довърши си, защото ти в момента взривяваш малко... Нищо не взривявам, момент. Окей, добре. Нищо не взривявам, просто коментирам и аз също имам право да си кажа мнението и думата. Защо? Защото идвам в това студио да коментираме точно тези неща. Аз знам много неща. Ние може да си говорим много време. Лечков, ти ще ми предложиш рубрика Любо Пенев всяка неделя. Но това ще го говорим допълнително. Чакай, нека да такова, аз знам, че имаш въпроси. Връщаме се отново на Костадинов. Така че аз казвам, че на мене леко ми идва неграмотен и неподготвен, с малко знание за позицията, която взема треньор на... т.е. не треньор, човек, който е директор и отговаря за юношите. Онзи ден в Израел уволняват треньора, началника на школата Дюша, детско-юношка школа, евентуално и то. И по какъв начин секретарка от футболния съюз се обажда на шефа на школата да каже, че Боби бил много ядосан и те трябва да си подават оставка. Къде сме, бе? Какво става, бе? Така ли работиме? Чакай малко. Ето, това да ти казвам. Чакай, това... Аз ти кажа много неща. Това са истини, това са факти. Така че не ми се струва, че тези хора са подготвени и подходящи за управлението на българския футбол. Добре. Първите трима и сега отиваме до последния, петия. Отиваме до Лечков. Лечков ми, разбира се. Чакай да не пропусна нещо за Костадинов. Но не, мисля, че това е достатъчно. Плюс това, какво да казва още Земо? Не е лошо момче. Аз при колко години го назначих за директор в ЦСК. Той ми идва в работа, когато бях президент. В 11 и 12. Приятелю, ние сме свършили 3/4 от работата. Викам, ти си на специално работно време, от 12 до 7. Другите ще работят от 8 до 5. Не се притеснявай, спи колкото искаш. Вудцата беше казал за него, ако не отидеш да го събудиш, той ще спи 3 дена. За какво говориме? За какво говориме? Ходим по разни конференции напред-назад. Те хората започват да говорят за юношески футбол. Той казва, аз си полегна в стаята. Щом ти е ясно, всичко си полегни, нямаме бърза работа. Ще изчакаме Йоаким Льов да... Йоаким Льов да... Ще ти изчака да се наспиш. Висенте Дълбовски ще изчака да подремнеш и да пиеш кафе и спушиш 2 цигари. Никакви проблеми. Така, и стигаме до, примерно, последния. Аз коментирам... Йордан Лечков им е много тъжно, ще ги чувам тия неща, защото... Смисъл? Смисъл? Да ти кажа в моето съзнание като фен. Не, чакай да ти кажа. Не бе, не го познавам. Любо, нека да сме искрени. Аз ще кажа нещо. Аз съм изключително искрен. Аз спомня 93-та година матча с Франция. Паса. Не бе, аз ще ти кажа представата на едно момче, бе. Аз нито те познавам теб, нито Костадинов, нито Лечков. Разбираш ли? Паса е в следствие на една добра, т.е. първо на грешка на Франция. Това вече е друга тема, която може да коментирам в големи подробности, както всяка една тема, за която ме попиташ, без проблем. Това е грешка на Франция. Окей, има комбинация, взимаме топката, идва до мене, подаваме на господин Емо, так, тупка, Бланк прави един шпагат. Вие бяхте отбор тогава, защо не мога да сте отбор сега? Отбор. Ние преди час, когато отивах в национален отбор, една от важните задачи за мене лично, която стоеше пред мене, въпреки че всички играхме в чужбина, е да балансирам климата в отбора. Аз отделях повече внимание, особено по време на матч, да балансирам взаимоотношенията между отделни футболисти. Но пак казвам, това е друга тема. Аз не съм дошъл за това тук. Така, свършихме с Костадинов. Отиваме към Лечков. Пак казвам, виждал съм го 2 пъти. Винаги съм бил на разположение. Всеки един от изпалкома може да ми звънне и да каже, заповядай, чаша кафе, чаша вода и да си поговориме. Най-много съм виждал с Боби. Взаимоотношенията с Боби Михайлов. Но той не е изпалкома. Има 15 човека. И? Като казвам Лечков, какво казвам? Той е един от също така известните лицемери в футболния в Българския футболен съюз. Факта, че отговаря и го виждам 1 път или 2 пъти, няма значение. Гаранция ще има реакция. Но това, което коментирам, са истории, аз ги допълвам и истините, и т.е. случките, които са се случили, разбира се. Сега, той човека няма лошо. Той явно чете по различен начин значението на думите. Използва етика, използва морал. Той ли ще ми говори за етика и за морал? С колко дела има? 5. Коя камера ме снима? Коя от всичките? И трите те снимат. Така, 5, 7, 9, 11, 100. Колко дела има този човек? Аз не знам как изобщо се разхожда, как изобщо е на свобода.
За какво говорим? Говориш за етика и за морал. Почти да си затрие, беше на път почти да затрие града си. Почти да затрие футболния си отбор. И ми говори за етика, морал и за футбол. Къде отиваме? За какво говорим? И тези хора, всичките взети заедно, 3+2, пак казвам, това не е лошо, това не е критика, това са истини. И те ще определят кой треньор, кога да дойде, доколко да седи и кога да бъде освободен. За какво говорим, момчета? Всичко това роди много коментари. Пази Боже сляпо да прогледа. Пази Боже сляпо да прогледа. Добре. Един Домочиев, те не го пускаха в училище в междучасията да рита 5 минути топка. Вика, той дигаше ръка и стеше. Не, бе, ти не ставаш. Това е истината. Има много въпроси в задавай ги, аз съм тук точно за това. Сега, спортен журналист те пита, ако имало заговор срещу теб преди 1 година, защо не си излязъл тогава и не си казал тези неща? Аз може да имам съмнение, но аз нямам доказателства. А имаш ли съмнение тогава? Преди 1 година не, но след този матч с Малта, да. И отивам вече и малко по-далече. Щакам телефон, не за друго. Аз една статистика във връзка с Лечков. Дай да отговорим на въпроса. Да, ще отговоря. На всичко ще отговоря. Той пита... Трябва обаче да отмените новините, не знаеш. Вървиме добре, 46. 46. Ти си били... Слушай ме внимателно. Слушай, защото това ще остане. Аз няма Кажи за заговора. Няма да идвам всеки ден тук. Така, заговора. Не казвам, че има заговор. Аз съм изключително доволен. Аз съм горд от това, което щаба постигна, отбора, който успя да направи. Мисля, че не е тайна за абсолютно никой, който разбира в футбол, че ние взехме почти един погребан отбор. Ние този отбор го научихме да отвори очите, да се изправи, да започне да ходи, да започне да тича и да започне да играе добър футбол. Не във всички мачове, за съжаление, но това ни е нивото. Това ни е нивото. Ние нямаме супер топ футболисти, за да очакваме нещо друго. А и когато те не са във форма и не играят максимално минути в своя отбор, няма как да са между 80 и 100% в спортна форма, за да бъдат полезни национален отбор, защото там лагер е 10 дена. И се връщам назад точно именно за това нещо. Лечков е основният виновник за това Бербатов да не играе в национален отбор. Основният виновник. И другият футболен съюз. Как така? Чакай ме. Как така? За него Бербатов не идва. Бербатов, ако беше дошъл да играе под мое ръководство, щеше да щупи много рекорди, но не това, щеше да вкара много голове, които щяха да бъдат полезни за отбора и щяхме да побеждаваме. Ето, само си чукна тук нещо, за да не бъда голословен и го нахвърлям, защото това ще е интересно. Аз съм сигурен, че ще взема участие и в спортно предаване. Това е друг тип предаване. Те сега след това участие ще така на всички, навсякъде. Няма лошо, аз ще им благодаря предварително. Само нещо да го кажа, защото това е важно, защото съм сигурен, че гледат и хора, които разбират от смисъл статистики и това са факти. Сега, онзи ден с Малта. Ако, например, аз имам един Бербатов в отбора, защото беше накосан да се върни и последния момент нещо е станало. Аз съм разговарял с него 4-5 пъти и беше окей. Не случайно аз съм изпращам по екватана. Например, разбира се, че е бил окей. Разбира се, че е бил окей да играе под мое ръководство. Например, и виновник основният това е Лечков. А той, единственото, което прави, Лечков, Костадинов, други двама, трима, ти, които ги избрих и разни други, какво е единственото, което правят? Критикуват. Не случайно този път станах у стола. Така ли беше? Да стана ли още веднъж? Господа, заповядайте, ето го, стола е свободен. Заповядайте, стола е свободен. За старши треньор на национален отбор. Няма абсолютно никакъв проблем. Може Любо, да извади ли статистиката, че има толкова много въпроси към теб? Извинявам се много, даваш ми 30 минути, дай ми час, дай ми 2, дай ми 3. Ама това почти едно полувреме, човек. За 30 минути се променя цялата футболна история в един матч. Не е ли така? Особено бъдещето на националния треньор на България. За 10-15 минутки всичко окей. Значи, по принцип говориме. Така, говориме, Бербатов, примерно. Ние срещу Малта имаме 40 центрирания. За какво говорим, момчета? Това е абсолютна доминация срещу отбора. 40 центрирания. Ама ефектът къде беше? Никакъв ефект. Така, имаме владеене на топката 67%. Това не е гаранция, ще победиш. Но 67% България, Малта. Така, отивам нататък. Удари в посока на вратата 23. 4
във вратата, 2 от които са греда. Какво правиме? 2 и 1 гол, плюс дуспа, корнери 12. Какво искам да кажа с това? Че един нападател от ранга на Бербатов е изключително полезен за нашия отбор. Ние нямаме топ футболисти 30 в топ първенства, които да участват. Не случайно направи и приятелски срещи, защото имам 3-4 дена до възстановяване. Тоест няма футболисти, които да бият Малта в този състав. Момент. Имаме. Не казвам, че имаме. Казвам, че нямаме топ футболисти толкова много, да не кажа никой, т.е. то е ясно, който да е от ранга на Бербатов, за да го пренебрегнем и да го изгониме. Това искам да кажа. Това е. Виновника е той. Отговори за националния отбор. И след като Костадинов и Лечков претендират, че много разбират, това са двамата разбирачи, без другите трима. Пак ти казвам, без другите трима. Те може с другите трима са бизнесмени, да ги обича България, да са ценни за българското общество като бизнесмени, но да не говорят за футбол. И да не ми дават оценки. Двамата тези, последните, които евентуално може би нещо разбират, след като са направили грешен избор с мене, с метода Ян, в който на южите не можа да постигне добри резултати, те са първите, които трябва да си платят оставки. Вече има стотици коментари. А не да чакат от мен оставка и по-взаимно. Няма как да стане при мен. Вече, Любо, има стотици коментари в Фейсбук. Имаш доста голяма подкрепа от феновете, но... Извинявай, че те прекъсвам. Аз искам да благодаря всички фенове на мои бивши, настоящи, т.е. настоящи нямам колеги, треньори, с които съм работил, футболисти от супер висока класа, които ме подкрепиха. И от абсолютно всички фенове из цяла България. Повече хората в момента, обективно погледнато, са насочили критиките си към БФС и Бой Михайлов. Гледам плакат. Вчера слушам матч ЦСКА Лудогорец. Аз чувам, не съм... Това, че съм възпитан и търпелив, но означава, че съм Искам за малко да спреш и да се дистанцираш. Лотър Матеос написа цяла книга. Кажи какво написа и ще... Аз 2 цитата съм си избрал, които ми се сториха интересни. В България постоянно имаш усещането, че всеки е срещу всеки. За толкова кратко време човек е усетил как са нещата в България. Добре, втори цитат. В един момент поисках да изгоня конкретен играч, за да служи за пример на останалите, но президента Михайлов не ми позволи. Било табу. Намери го и го питай. Това е интересно. А за теб имаш ли табуто? При мен няма как да се получи това нещо, приятел. Обяснихте за иерархията, че не е анархия, че има ред, дисциплина, организация. Аз съм началника. 2 минути до края. За хубаво и за лошо, разбрах. Гледам аз тук. 2 минути до края. Защото още един цитат. Това е председателя на Асоциацията на букмейкерите в нашето предаване. Българското първенство е сред най-корумпираните, защото големината и стойността на залозите при български мачове се движат по изключително странен начин. Той каза човека и пред Европарламента тези думи. Твой коментар? Какъв коментар? Той се базира на факти. Това е проучване. Не за ден, 2, 3 или месец, година, 2, 3, вече те не знам колко е. Така че това са факти. То не си го измисля. И пак искам да кажа, аз съм окей, и аз съм човек... Не, черното тото, какъв биче за българското? Значи аз не разбирам от черното тото, приятели. Аз светло не разбирам от черното тото. Аз не се занимавам с такива неща. Залагания, това, онзи ден ми дават някаква информация, приятели. Много хора били заложени от някакви 20 евро на едно. Ама окей, аз това... Кой смат? Да. Аз не съм в тази сфера. Добре. Аз разбирам. И само да ти кажа. Аз също съм човек. Със сигурност съм се объркал, но аз търся грешките, намирам ги, коригирам ги и продължавам. И съм колективен състезател. Колектив. Добре. Какви отзиви накрая те питам? Имаме 30 секунди, очакваш от това интервю. Ти ми тя да видя. Пак ми отреза, нали? До 7 и 54. Пак ми реже 6 минути. Не е хубаво да влиза човек в новините, не мога да излезе. Добре, няма да влизаме. Окей. Отпадаме за новините. Какво очакваш да се случи с българския футбол след това интервю, след тези думи? Ето, чул се. Повтарям, пред фактите и боговете мълчат. Това е истина. Аз не си измислям. Надявам се никой да не се е обидил. Това е точната истина и реалността. Не може български футбол да се управлява от хора, които, предполагам, преследват други интереси. Значи, ние се объркахме за 1, 2 и 3 години, а те за 9 нито един път. Добре. Приключваме. Добре. Любо Пенев, гост на 120 минути, дами и господа, приключваме. Продуцент беше Ралина Тропанки, аз съм Светослав Иванов. Поздрави, не? За нас, поздрави пращаме. За нас беше привилегия. Останете с новините на BTV.